Добър ден! Днес времето над по-голямата част от страната е предимно слънчево. Повече облаци ще има в часовете около и след обяд над Западна България, както и над планинските райони. При вечер и през нощта срещу събота и на отделни места в североизточната част от страната ще превали краткотраен дъжд, придружен от гръмотевици. Максималните температури ще останат високи – между 30 и 35 градуса. В района на София термометрите ще показват стойности до 30 градуса. Над планините днес преди обяд беше слънчево. Около и след обяд обаче на отделни места там ще превали и прегърми. Ще духа слаб и умерен северозападен вятър. Съществени температурни промени на континента през следващите 2 дни не се очакват. Топло ще се задържи в централното Средиземноморие, на Балканите, както и в крайните югоизточни райони на континента. В останалата част от Европа температурите ще останат около и малко по-ниски от обичайните. У нас в събота ще има променлива облачност и на места ще превали и прегърми, а температурите слабо ще се понижат. В неделя и в понеделник ще преобладава слънчево време с дневни температури от 27 градуса в североизточна България до 31-32 в югозападните райони. Такава е прогнозата за времето. Аз ви желая хубав следобед, а вие останете с нас.